Приятели, днес стартира първото издание на предаването «Съвременни незнайни войни». Намираме се на полигон Корен, където ще проследим стрелбите на артилерията на сухопътни войски. В нашето предаване ще ви разкажем и покажем какъв е начинът на живот, уменията и професионализма, подготовката на българския съвременен боец. Българската армия винаги е била източник на гордост, а подвизите на войниците безчет. И макар редовната служба вече да е минало, тук мнозина биха добавили за съжаление, ние все още сме сила. Колко голяма обаче? Съизмерима ли е подготовката с тази на останалите и най-вече на водещите сили? Какво мотивира един млад мъж да избере този път днес, когато светът е толкова различен? Свят, който се измерва в пари и лъскави дрехи, луксозни почивки и скъпи коли. Хората, с които ще ви срещнем, не могат да ги имат. Те нямат право на фирми и странични дейности и единственото, на което разчитат, е приходите от заплата, която в случая е най-ниската за страна членка на НАТО. Към това нека прибавим тежкото ежедневие, ранното ставане, късното прибиране, всекидневните тренировки и отново да си зададем въпроса: какво мотивира тези хора? Какво ги движи напред? Какво ги зарежда? Целта на учението е да се затвърдят и демонстрират уменията на артилеристите от сухопътните войски, а целта на нашия екип бе да ви направи максимално съпричастни. Полевите тренировки бяха проведени в условия максимално близки до реални бойни действия, като атмосферните условия бяха едни от най-неблагоприятните. Лошото време обаче, силният дъжд и безпрецедентната кал не попречиха по никакъв начин на поставените цели и задачи. Не чухме и оплаквания от никого. Казвам се Илко Здравков, нарач съм на самоходна гаубица. От около 5 години няколко месеца в 20-ти дивизион, град Ямбол. Аз съм от 10 години в служба, в 4-тия артилерийски полк служа. От 2 години съм мирач,
т.е. ефрейтор. Да. Преди това бях шофьор на бойна машина. Да. Имам мисия зад граница, Кандахар, Афганистан, миналата година. Редник Симеон Тодоров Василев, пълнач на трети разчет, първи огнен взвод на трети самоходна артилерийска батарея. Трудности няма, просто трябва да си знае задълженията. Както и шофьора си има негови задължения, и мерача си изпълнява задълженията като мерач. Просто повече трябва да се учи. След като заредим бойната машина с снаряда, за 2 минути и 15 секунди за отличен трябва да заема огневата позиция. Ролята на мерача е доста важна, защото работим с данни и ги поставяме. Самата работа е доста прецизна и всичко, което ти го заповяда, трябва да се сложи точно, за да снаряда да се отиде в целта. Говорим за мерач в ето такава бойна машина. В 122 мм гаубица, самоходна. Самоходна и да. Вътре колко, колко местна, за колко войника? Значи, отпред има механик-водач, който е шофьора на тази машина, така. Мерач, командир, пълнач и по принцип има и подавач от земя. Той не се вози. И не можем да кажем, че всяка една позиция е по-важна от другата. Всяка е важна сама за себе си. Като цяло управлявате... Разбира се, че не всеки си има своите трудности и като цяло е специфична работа за всеки. Тук всички трябва да си вярваме. Няма просто... е невъзможно да ни вярваш на другаря до тебе. Ако не, няма се случи, като например се представихме отлично с стрелбите. Всеки като си изпълнява задълженията и имаш вяра на другаря си, се получават нещата. Ако не сме приятели, няма как да се разбираме по принцип. По-лесно е когато си приятел с един човек и е много по-лесно в работата. Отделно трябва да си вярвате, защото нали, няма как да стане. Харесва ти да бъдеш войник? Разбира се, щом съм започнал и съм тук. Мен ми е доставя удоволствие да служа и не се притеснявам. Не съм имал тежък момент. Искам и да порасна по-нататък, т.е. в звание. Като гледаме наоколо тези тежки условия, според мен кал, много кал, студено време, когато има дъжд, когато има вятър, не ти ли се е искало понякога да напуснеш армията, да се откажеш, да забравиш да бъдеш войник? Ами, чак да не си искало, не. Било ми е гадно, да. В момента отвратително време и така кал скоро като цяло не съм виждал. Даже за това съм така с такава екипировка. С бутуши. Аз съм се настроил да е такъв времето. Годината един път. Няма как да се оплакваме за това. Все пак сме войници, а не счетоводители. Тази машина много ми прилича на танк. Обясни ми каква не е танк. Вече разбрахме, че не е танк. Каква е разликата между танк и гаубица ли? Как се произна? Гаубица. Точно, така, каква е разликата между танка и... Разликата е огромна. Танка е... Ти я знаеш, обаче аз не я знам. Танка е с по-дебела броня. Това е с по-тънка.
един танк тежи много повече, да приемем, че тежи 40 тона за Т-72, а това тежи 15. Тоест един танк няма да може да премине през тази кал, така ли? Не, той ще премине ще много лесно. Имам предвид, че с по-дебела броня за бой в предни позиции, артилерията е назад и гаубицата стреля на по-голямо разстояние, стреля на около 15 км. Я ми разкажи сега, това какво е, каска ли е, прилича ми на каска на мотоцикъл? Не, това е шлемофон. И как се слага това нещо? Слага се така. Аз мога ли да си го сложа да видя? Разбира как се, да. Я ми го сложи. По принцип. Така. Смешна ли се много? Аз не съм ходила войник, но предполагам, че не изглежда много добре. Тази част така, си я включваме в машината. Така. Защото служи за свръзка с командира и останалите. Командира целият екипаж. И говориш за тази отпред машина, която тука върви основно отпред. За тази машина ли говориш? Първата. Не сме в машината. Не. Само за машината, в която сме вътре. Да. Само вие, да. Така, защото разбрах. Двигателът като работи, няма така как да се чуете. Когато го нямаш телефона, вътре има остри ръбове и главата ви. Ти се усмихаш, сигурно си много смешна. Много ли съм смешна? Много ли съм смешна? Нещо, чакай да я махне, че така, не знам, зрителите, защото ти ми се усмихваш и зрителите ще ми се смеят. Така, я ми продължи, разкажи ми още малко за нея. Ами, като цяло, тук си говорите, нали? Така. Той се включва вътре в това, машината, така. Да, и си говорите с командира, имате връзка. Реално това те е връзката. Да, отделно те предпазва, защото като минава през неравности, няма, това не е лека кола, естествено, и ти предпазва главата като цяло да не се удариш в осите ръбове. Ясно, разбрах. Много ми е интересно, искам да ти попитам още нещо. Като ви гледам тези машини, имам чувството, че когато тя се движи, вътре съм като в някакъв бункер. Как вози тази машина? Доста друса. Не е, друса ли? Не е удобно, да. Не. И трябва много здраво се държиш. Така цяло, ли? Да. Значи викаш, може това е верижна машина, 15 тона, някак да вози. А усещането какво е? Като така, като лодка или? Да, има нещо. Нещо като има нещо наподобява сходно, да. Нещо сходно като лодка. Когато присъствах на обучението от ЕВЕ, гърмежите, макар и в много голяма далечината, бяха пак много силни. А когато си вътре и изстрелвате и произвеждате този изстрел, какво е усещането като вибрация и слухово? Ами, точно за това предпазва и шлемофона също. Така? Още една полза има. Отделно доста се чува вътре и има много силен мирис на сяра от самите снаряди. Да. И няма опасност нещо да се задушите, да. Не. Няма нужда от противогази. Няма така опасност. Да. И според зависи, нали, сега на какъв заряд е машината и се надига. Дори стигала, мисля, че до третата ролка да се надигне цялата предница. По време на стрелбата, когато се стреля, трябва винаги люковите да са отворени, иначе ако не са отворени, вътре просто не можем да се видим от пушак. И общо взето, като имаме бърз залп в огън, примерно един залп с снаряд и още 4 бързи, и люковите задължително отворени. Тъй като пълненето е разделно, защото е снаряд и гилза, първо се слага снаряда на надлъжната каретка, дотиква се до линията за пълнене, тогава електроверигата вкарва снаряда вътре в тялото и има един венец, той се заклинява вътре, има бразди, 36 на брой, и вътре се заклинява. И след това поставяме гилзата на заповядания заряд. И като поставим гилзата, има един бутон, натискаме го и дотиква вътре. И вътре има клин. Там е самия ударник, който удря капсулодетонаторната втулка. И като се затвори клина и даваме разрешение за стрелба. При бойна стрелба стреляме на бойно положение. Защото ако има химическо заразяване, сложат ИВУ, така нареченото имитационно взривно устройство, и може да има частици заразявания, които не трябва да падат върху кожата, тялото или където и да е било, защото целият екипаж измира. А как диша ти вътре тогава? Имаме ФВУ. ФВУ-то е филтро-вентилационна установка, която тя пречиства на 99% въздуха вътре. И
не влизат частици от самата радиация или заразяването или каквото и да е. А миризмата на сярата? Миризмата на сярата тя се заминава. Ами той е за момент. То няма как. Той е за момент. Иначе ВВО-то вътре прочиства въздуха на 99%. Той е за част от секундата. Е тая миризма на сярата. Машината е BM21 крат. Служи за унищожаване и подавяне на живата сила на противника. Доста проходима. Преодолява брод от 1,5 метра без проблем. По принцип рано ставане, ставам в 6 часа, защото имам и път. Пътувам си, нали, от Сливен, 6 часа се ставам, приготвям се, вече пътувам си до Ямбол, до поделението, имаме стояние в 8 часа, нали, съответно се стояваме по-рано, проверяват ни дали сме на лице, отделно си имаме и часове, все едно сме на училище, така да го нарека, имаме си занятия. До обяд, нали, според програмата, която водим, си водим занятията, имаме си почивка 1 час от 1,5 до 2,5. Отделно имаме самоподготовка, самоподготвяме се, нали, според зависи по физическа подготовка. След това имаме и почистване на оръжието и така до 5 часа. Третото ни строяване вече. Като каза почистване на оръжието, когато сте на такъв вид обучение и използвате тези бойни машини, след като приключи обучението, какво се случва след това с тази машина? Като гледам колко кало има по нея, как се прибира, почиства ли се преди това? Разкажи ни нещо повече за след този процес. След като ги приберем, идва пак доста тежка работа. Ние да, предполагам, че тяло, да. Чисто физически трудоем. Отделно тази всичката кало трябва да падне от нея. И телата на оръдията, с които сме стреляли, потриват се, смазват се, всичко вътре се чисти от снарядите, има си гилзи. Целият разчет се заема с всичката работа, помагаме се. И всички заедно? Всички заедно, естествено. Работата е много и... Тоест, един за всички, всички за един. И в крайна сметка машината се прибира? Чиста и... И заредена? Естествено. Имаме си стакада за... замиене на машини, качвам я на стакадата и разчета, който е на машината, си обслужва машината. Търкам и счетки, вода, търкам и пакета, от които са изстреляни снарядите, смазваме ги и трябва да обслужим машината, за да приберем в парка изчистена. Кандахара, Афганистан. Като физически бойци ни отстъпваме изобщо, даже много добре се представихме с средствата, които имаме. Просто от гледна точка на логистика доста сме назад от американците. За да си войник и да служиш на България, във всяко едно нещо човек си поставя кауза. За какво го прави, как го чувства, как го усеща, каква е твоята кауза? Всеки си има семейство и най-важно е то, оттам тръгваме, че ако стане нещо, ще тръгнеш да защитаваш семейството си, отделно другото е родината си. И в принцип при бедствия, като има, също помагаме с каквото можем, нали, като ни извикат. Сега наводнения, като се мислят, нали, не дай си почне да се случват, но това също си е кауза. Аз съм женен с две деца от 15 години. Имам двама сина, които са грибци на 16 години. Даже синът ми големия миналата година, като си завърнах точно от Афганистан, беше избран в националния отбор на Българската федерация за кану каяк. Участваха четворка кану. Представих се добре, според условията, които ги имаме, също
в кануто и се гордея с това, че е състезавал за националния отбор. Малкият ми син също тренира кану, се надяваме от него добри резултати. И така, да се върнем отново на въпроса за мотивацията. Моят отговор е, че армията се изгражда от хора, които обичат държавата си, за които униформата е повече от дреха. Хора, за които думи като дисциплина, дълг и отговорност не са просто клишета в помпозно изказване, а нещо повече. Много повече. Това са хора, посветили живота си на кауза. И каузата се нарича България. Те е вярно. Някои хора смятат, че да си български войник е много лесно. Но само един ден прекаран на учебен полигон Корен, се уверих, че това съвсем не е така. Тук наистина има много български мъже, които дават всичко от себе си да изпълнят своя служебен дълг. А ние ще продължим да търсим съвременни незнайни войни.